Здравейте, аз съм Радото и днеска ще ви обясня как да си изчистите клавиатурата, защото много хора ми викат клавиатурата е мръсна, как да се изчиста. Значи при повечето случаи вашата клавиатура е мембранна. Демек може да я махате бутончета, така аз викам. И така, сега ще покажа сега така обикновена читка как може да си изчистите. Забравяйте, тук малко съм почнал да си разгледам клавиатурата. И това са нещата. Само гледайте, не изгубите нещо. Гледайте, тук има много пашколяк. И сега гледате и чистите. Обърсвате самия прах. То така се вика да се изпикаете на самата клавиатура. Няма какво да стане. За предпочитане читката да е от конски косъм, защото самия конски косъм обира самите прахови частици. Сега измивате, повтаряте процедурата. Добре, сега ще ви покажа как се махат по-големите от бутони. Да кажем, почва се с спейса. Малко трудно се маха. Принципно трябва да се махне. Сега ако не го щупим. Добре, сега чакайте от тази страна. След това фащаме го. Чакай от тази страна. Те по-големите ги фащат си такива пластинки. Дали ще успеем? Не, няма да успеем, бал съм. Добре, сега ще покажа по-малките бутони, как е този тук. Ето, забравяте, маха се. И при механичните с подобен метода, забравяйте, че отдолу е мембранна, да меки една гума, дето няма какво да стане. И след това си подреждате, обирате с хубавата конска четка, от конска коса. И да кажем, сега почвате си ги сглавяте. Да кажем, плющето си дойдете тук. Почвате си по-големите. Докато натискате, докато влезе. Чакайте, че малко по-трудно става. Ако влезе ще е късмет. Че за пръв път си разгледам клавиатурата. Но знам как се прави. Ще влезе се някак. Да. И натискате. Докато се чуи на такова пукане. Това е насам. Да се надяваме да не ги объркаме. Добре. И ще чистим само тази част, а другата част ще чиста някой друг път, защото сега в момента е нова операция в CS. Това не е мое място тук, това е нагоре. Надолу. Да, надолу. Сега ще паузирам клипа, докато изгубя клавиатурата. Значи това е сгубената клавиатура. Значи, ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк. Ако следите много клипа и искате да гледате още такива видеа, как да ви обяснявам да си сгледате глупостите. Това не е чудото на хардуера, но? Така да си извадите. Просто леко подръпвате този бутон нагоре с пръст. Едно се нервите и го вадите. И готово. Това е. След това леко натисквате, докато пукне. Няма нищо сложно. Чак. И си бача. Добре, това е от мен. Ако харесвате, дайте лайк. Ако искате да много клипове, геймплей, ревюта, анбоксинги, просто се вкрадете. Това е от мен. Чао и до нови срещи.